Измерваме pH с виртуалната химична лаборатория, като може да приближите да снимате на таблета. Излиза визуализация графика при измерване на pH с електрод в разтвор. Имаме сапунен разтвор, натурален сок, зеолитна вода, при която pH трябва да е приблизително неутрална към 7. Отчита и една киселина, така че може да демонстрират младежите. Тук с моделите